Finito. Freestyle 3. Айде. Май разбрахте, че от флоа ми боли. Добре дошли сте на финалния ми фристайл 3. Пълни смешки, какво ме гледате като опарени? Или изпуснати от малки или златни мамини. Ще ви сипа още малко, просто е така. Не черпаци ми направо, сипвам цяла тенджера. Не съм от тези, де търпят ви курвинските номера. Ако държи се путинската, те оставям без глава. Връщам само като ви сканирам физиономите. Лириката ми гърми кът на Осама бомбите. После прешна тегав като ти ги няма топките. Не се сърди на мен, че по гърба ми са на твоите ногтите. Айде. Сега специално за Пикасо от Пазарджик. Жива и здрава. За нищо не ставаш, къде ме видиш подминаваш. От кога почна за хуя картини да подаряваш? Трябваше още първия път да й кажа на бебата, като ми го лапа първо да се свали брекета. Състояния критични, след хуя става Леонардо да Винчи. Физиономите ви антипатични, само с лирики шави сам всички. Тея путки ги събирам като колекция. Ако не ми се кефите, фанете ме за средния. И без това съм тръгнал, ще ги лашкам на инерция. Така ги гъртя, че им трябва застрахователна агенция. Сори бате, ама вие сте за съжаление. Спадате към група с умствено ограничение. В 2 на 2 помещения ви чакам с изкушение. Идвате после излизате със сътресение. Да сте толкова зле, това направо е умение. И първо впечатление, аз съм в удивение. Изглеждате сякаш сте правени от кръвосмешение. Още от малки будките им са на изложение. Бритиш проститутка, няма никакво уважение. Знам, че не желаеш да са в твоето обкръжение. За това, че правиш драми, курво, нямаш извинение. Ма като ти дигна краката, личи ти, че добре ти е.